Здравейте! Днес ще ви покажа как може да си направите един ключодържател за ключове. Така, първо ще ви трябва, то не е като конец, ами нещо като, не знам, гумено е нещо. Става и с силиконов ластик. Ето. И трябва да си вземете от гердан или от нещо топчета. Ето, топчета. Вкарвате ги вътре, ги промушвате и ги редите. Отдолу трябва да сте го вързали, за да не ви изпадне топчето. Ето. Както искате, може да си ги подредите. Ето. Ето. Това е бързо и лесно. Взимате си ключовете и го завръзвате за тях. Готово. Ето. Ето както и това също става. Ето. Довиждане, това беше от мен.